Здравейте, потребители на VBOX. Сега ще минава моя джамп. И тръгвам. Как ще падна. Защото съм слабак. Нали аз съм го правил? И така, минам целия си мап. Дет не мога го мина. Баста грела. Почти го минах. Още толкова много ми остава. Толкова си трудно, че дори не мога го мина. Добре, няма го мина мапа, защото е много труден за мен, защото нали аз съм го правил, не мога го мина. Ако някой знае как да снимам клипове и да се чуя по скайп, да пише долу в коментарите. Защото искам и приятелите ми да ми се чуят. Не, няма го мина. Сега ще напишем... Ти загина просто, съжалявам. Загина? Не мога да убия, макар е. Нови подобрения. О, да, аз ги слагах днеска ти шопови. И това, недарак. Да поразгледаме. Няма какво правя. И снимам тъп клип. Снимам го. Защо го снимам? Един дядо знае. След малко ще отида да се миля в PvP. Защото ми казаха по нареждане. Ще мина и този джумп, защото ми е лесен. Да, не ми е лесен въобще. Shit the fuck up. Сей, бъга, който го е направил. Майко! Емилия. Аре бе. Оф. Ти. Вземам един меч. Тям. И гледам да ги цепя, като най-добрия. Нали те ги цепя. Пощя ги и ме мобиха. Пробихал. Ади бе. Ти го правя за кеф.
Да, има качиха горе купаците грози. Ууу. Тупак. О, да. Излизам.